Наближи. Аз ще търкам тази кола по прашки. Аре, човек, бе! Се носи слави, да клашърс. Снимай така отдолу, тук е така. Ама няма да махай от масата. Снимаш ли? Чакай. Стига. Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Днес ще ви покажа как преминава денят ми, когато не тренирам. Както може би видяхте, на първо място ще си пия кафенцето и след това ще ви покажа закуската ми за днес. И така хора, часът е 10:20 и е време да се приготвя закуската, която ще се състои от 4 яйца, малко сиренце към тях и може би маслини или домати, ще видим. Слагам предварително сол, за да може оттъка да се разбие по-добре и да имат по-добър вкус. Не обичам да слагам сол след като вече са готови, защото никога не става толкова вкусно. След като тиганът е загрял, ще го намажем с малко олио, за да не залепнат яйцата. Слагам съвсем малко олио и след това го размазвам с кухненско олио, за да може да покрием целият тиган. Ако ви е писнало да ядете постоянно яйца, както и на мен е писнало, може просто да си правите пак яйца, но да им слагате малко повече подправки и по този начин ще имате някакво леко разнообразие. Кавички. И сега идва сложната част, в която трябва да обърна яйцето. Никога не се получава. Получи се този път. И яйцата са вече готови, изгледат по този начин. Сега ще украсим малко чинията и ще започваме да ядем. Ето така изглежда закуската ми всяка сутрин почти. Понякога имам разнообразие, също така ям и овес с кир, но овеса ми свърши, така че ще ядем каквото има. Забравих да ви кажа, когато нямам скир и овес, се позволявам да ям по едно хлебче или две, колкото ми е сладко. Така хора, сега ще се насладя на храната и ще се видим след малко. И така хора, вече хапнах, сега ще поработя малко на лаптопа и може би след това ще отида да се пострижа или ще измия колата от двете. Часът е 3:20, вече е време за второто ми хранене за днес, което ще бъде спагети болонези. Спагети съм си ги приготвил още вчера, така че няма да ви показвам как се готвят. Начинът е доста елементарен, просто си варите спагетите, слагате телешката кайма да се пържи с малко олио, добавяте подправки на вкус и добавяте доматения сос. След това поливате върху спагетите и това е всичко. Не е никак сложно да си ги направите, калориите са между 800 и 1000 калории. Според зависи колко кайма ще сложите и колко спагети ще изядете. Исках да ходя да се пострижа днес, но нямам никакво време, защото вечерта съм на работа, но пък ще ходя да измия колата, защото това е наложащо. Колата е в доста окаяно състояние и няма как да не ходя да измия. Затова ще се видим след малко. Трябва да се пострижа, че гледам какво приличам направо. И 10 приятелки да имам, хубав съм. И така, приятели, трябва да ям спагети, болонези с тежка кайма. Обаче, жена ми поиска да ядем дюнери и аз не можах да устоя на предложението, така че отиваме да ядем дюнери и ще се видим от автомобила. Вече се намираме на автомивката и сега ще ви кажа няколко начина, по който да изчистите най-добре колата си отвътре. На първо място трябва да имате приятелка или жена, за да може да ви чисти колата, а вие само да я гледате. Ако нямате приятелка или жена, купете си Ауди и ще имате и двете. Така, на първо място и най-важното в една кола са джантите. Ако те не са чисти, няма значение как е измита колата, просто не става. Нула. Отвътре не е толкова важно как се чисти колата, защото аз съм женен и само аз и жена ми може да видим каква е колата отвътре, а тя ме обича такъв какъвто съм. И така, наближи. Виждате ли това цялото лилавото? Преди това я напръсках с едно нещо и сега започваме да търкаме така джантите, за да може да се махне и най-малката мръсотия. Правим го много старателно. И така, карате 50 стотинки, за да изплакнете джантите и след това продължавате с другите две. Ела малко да покажеш каква е разликата.
И така, както може да видите, джаните са като нови. Сега ще направим същата процедура и от другата страна. И почваме да мием колата, защото джаните са най-важни. След като сте готови с джантите, я покривате за шампан и почвате да търкате. Ако има някоя мадама по бедо да ви търка колата, още по-добре. Но това клипче, ако събере 2000 лайка до 2 седмици, аз ще търкам тази кола по прашки. То няма да стане заради това. Еми, ще се спада обижданието, защото тук с прашки. Че е стъмнило, но е важен крайният резултат. Вижте колко е хубаво да имате жена и да ви бърши колата. Така колата стана перфектна. Благодаря на Господ, че ми е дал такава жена, която бърши много хубаво коли, нали? Сега е време да отиваме на работа и ще се видим вкъщи. Казвам ви, че ще ям дюнер с жена ми, но по пътя видях един сръбски ресторант, който предлагат кебабчета. Но на вкус са почти същите. С лютеничка. Белия сос мисля, че е извара или нещо подобно. Вкусничко си. Само че жена ми не иска да яде дюнер. Вече си промени мнението, сега ще яде бургер. Като се надявам, аз ще я закарам да яде. A little longer than a few minutes later. Къде сме, жена ми? Точно на McDonald's. Hallo, so einmal das Mix-Mat-Menü mit 2 Cheeseburger, bitte. И така, хора, вече сме вкъщи, прибрахме се от работа, както видяхте, вече хапнахме навън. Калориите от моята храна не бяха особено много, но не бяха и малки, все пак това бяха кебабчета. Както виждате в миналото видео ви казах, че си позволявам малко повече храна и да, точно така е. Ям от време на време дюнери и пици. Не всеки ден, но днес реших просто да си похапна нещо вкусничко. И така, сега като угоднея, ще хапна спагетите болонези, за които бях ви казал и ще си лягаме, защото трябва да се спи. Мисля, че няма да ви показвам третото си хранене за днес, тъй като вече съм ви казал какво ще бъде, а и без това аз не знам кога ще угодне. Не мисля да имам близкия половин час. Сега ще си пусна едно филмче да си гледам с жена ми и с вас ще се видим, когато се видим. Ако имате някакво свободно време, може да гледате някои от старите ми видеа. Довиждане! It's been a long time coming. Track star long time.